Здравейте! Това са фарове от Audi A6 C7 Facelift с проблем в дневните светлини, светещи в жълто с различна яркост. Така че искам да ви покажа фаровете в момента, както с дефект преди ремонта. Съответно ще заснема и видео след ремонта, за да се види разликата преди и след и как изглеждат фаровете след това. До скоро!